На този ден по традиция обявяваме и първото бебе на годината за община Симитли. Тази година щастливото семейство, чиято рожба е бебе на годината за 2016 година, е от село Полена. Тук са родителите Зоя и Йордан Чурбаджиеви. Заповядайте, семейство. Малкият Иван се е родил с името си на 7 януари 2016 година на светлият християнски празник Иванов ден. Да ви е жив и здрав! И по традиция, кметът на общината, заповядайте господин Апостолов да връчи плакетът за бебе на годината за 2016 година и подаръците за малкият Иван. И да не спирате до тук. Никога не е късно и вашите да бъдат бебе на годината на община Симитли. Направете точно сметките. Честит празник първо на всички лекари, акушерки, медицински сестри, фелшери, аптекари, аптекарки. Честит празник на всички с бели престилки, както обичаме да казваме. А тук влизат и персонала на нашите детски градини, ясли. И най-вече честит празник на вас, майките, тъй като да родиш дете няма нищо по-благородно, няма нищо по-така хубаво нещо от това да проплаче едно малко бебе, независимо дали момче, дали момиче, в ръцете на майката. И разбира се, бащата да му се радва, понеже майката ще го гледа, бащата само ще се радва. Искам да ви пожелая да сте живи и здрави, да сте много обичани, за да бъдете много щастливи и за да имате желание да раждате още деца. За да може до година да се похвалиме с 264 деца. Не както тая година, 132. Макар че имаме прираст с 20 деца, в сравнение с миналата година, но мисля, че е много малък. А за майките от Евроселото с 10 деца бех обещал да правят там детска градина, ама за 10 деца детска градина няма да правя. Да си знаете. Трябва доста повече да дигнете летвата и тогава правим детската градина. Тук отношение мога да вземе и кмета. Такива ергени кметове повече няма да ви търпиме. Мисля, че всички виждате какво правим за вас, виждате какви са нашите детски градини, нашите ясли, почти на всички населени места в нашата община, като изключаваме Евроселото, където обаче пък се направиха много други неща за децата. Предстои и там да си вземем пука, да направим това, което се полага на майките. Вече имаме и плувен басейн, който ще се ползва от абсолютно всички детски градини в общината. Ще има и треньор по плуване там. Моята мечта е да няма дете малко, което да не може да плува в нашата община. Така че това, което зависи от нас като общинска администрация, като общински съвет, ние ще продължаваме да го правим, а от вас ще чакаме повече и повече деца, за да се увеличава нашата община и да стане едно от най-хубавите кътчета на нашата планета. Честит празник и на добър час на всички!